Здравейте, днес ще си говорим за източници на калци. В предишното видео по темата ви запознах с идеята, която аз подкрепям, както и която аз съм приобщил от известният ендокринолог Рей Пит, който отново ви призовавам да проучите сами, че калцият е най-важният микронутриент за човешкото тяло, не само по отношение на това да се чувстваме здрави и да имаме повече сила и енергия в залата, но и дори визуално да изглеждаме по-добре, тъй като калция и микронутриентите, свързани с неговото правилно усвояване, което ще рече усвояването му в костната матрица, а не по меките тъкани, оптимизират нашата хормонална среда и с правилната диета като цялост и добавянето на калции от храни, ние може да изглеждаме и да се чувстваме възможно най-добре. Затова в това видео ще коментирам различните източници на калции, тъй като в коментарите под предишния клип ме питате дали определени хранителни източници са добър източник на калции. Естествено, всеки говори за млечните продукти. Млечните продукти, стига да не са добавени в тях дадени консерванти или отцветители, съдържат между 100 и 110 мг калции на 100 грама продукт, независимо дали имаме кисело мляко, дали имаме извара, дали имаме някакъв вид сирене, дали имаме прясно мляко и така нататък. Сега има много изследвания в медицината и в фитнес индустрията, мненията отново са раздвоени относно това дали млякото или млечните продукти са полезни. Голяма част от изследвания говорят, че не са полезни, че увеличават естрогена в тялото, че някои изследвания показват, че водят до повишаване на риска от сърдечно-съдови заболявания, от ракови заболявания, но има същото количество изследвания, които сочат обратното, че водят до по-нисък риск от сърдечно-съдови заболявания, по-нисък риск от ракови заболявания и подпомагат загубата на телесни мазнини, тъй като забързват метаболизма. Затова аз не се наемам с ясна позиция, която да ви задължа да приемете. Аз консумирам млечни продукти всеки ден, ще ви кажа и какви са, но за да не ми философствате излишно в коментарите, проверете изследванията и направете извода сами за себе си дали млечните продукти са полезни или не. За мен са полезни, но това, пак казвам, това е мое лично мнение. Аз не съм компетентно медицинско лице, не съм лекар, така че вие си направете сами избора или попитайте някое компетентно медицинско лице. Взел съм си и книгата, където ще разглеждам самата структура на темата за калция, тъй като тези видеа, поради голямото количество на информация, което мога да ви предоставя, не мога да ги структурирам добре, затова съм си взел книгата да ми помага. Сега, естествено, най-големият източник на калции в човешкото меню се явява млечните продукти. Аз лично консумирам млечни продукти, които са полуобезмаслени или обезмаслени, най-вече за да минимизирам приема на излишни мазнини от диетата. Ползвам прясно мляко без лактоза, което означава, че е добавен ензима лактаза в него, за да се разгради лактозата. Съответно, той има малко повече въглехидрати от обикновеното прясно мляко, което има около 3,5 до 4 грама въглехидрати на 100 мл. А млякото без лактоза има около 5 грама въглехидрати на 100 мл, но пък ползвам полубезмаслено, което означава, че има около 1,5% мазнини в 100 мл. Имаме популярни марки в Lidl, ползвам това на Lidl, тъй като ми е най-приятно на вкус. Имаме в Kaufland, имаме в Fantastico и в Била. И това са млеката без лактоза, които аз знам по отношение на марките. Ползвам Skyr от Lidl също, имаме във Fantastico, друг Skyr вече започва да се появява. Имаме полубезмаслени, овкусени плодови млека. Както вече казахте, няма да съдържат 100 мг калци на 100 грама продукт, но пък са с ниско съдържание на мазнини, горе-долу балансирани въглехидрати и висок протеин, което отново е подходящо за диета за топене на излишните мазнини, поне от подходът, който аз ползвам. Други източници на калци са: от плодовете имаме най-вече портокалите и мандарините. Те имат около 40 мг калции на 100 грама продукт. Това означава, че в 1 кг портокали ще имате 400 мг калции, което не е чак толкова зле. При положение, че нормата за нетрениращи хора, както казах и в миналото видео, е между 1000 и 1200 мг на ден калции, и то само за да се чувстваме добре. И това не е за хора с висока физическа активност. При тях, такива хора като нас, тези, които тренираме, нуждите се удвояват според някои изследвания, но всеки случай са по-високи. Друг източник на калции са зеленчуците като броколите и спанака, но при зеленчуците имаме един проблем. Когато ги консумираме в суров вид,
ние ги консумираме заедно с тъй наречените антинутриенти. Това са вид киселини и вещества, които пречат на нашия организъм да усвои минералите от тези витамини, от тези зеленчуци, когато ги консумираме в суров вид. Затова, ако искаме да усвоим магнезия и калция от спанака или от броколите, които консумираме, трябва да ги обработим на висока температура. Могат да се сварят, могат да се задушат, могат да се бланшират. И има и други техники за готвене, с които не съм запознат. И по този начин ние се освобождаваме от антинутриентите и вече като ги приемаме тези зеленчуци в сготвен вид, приготвен, усвояваме значително по-голямо количество от калци и магнезия в тях. Аз си направих преди време следния експеримент, тъй като дълго време обичах да консумирам броколи и спанак, спанак най-вече суров, под формата на салата. И четох, че има доста калци и магнезия, но никога не усещах ефекта. И след като разбрах, че антинутриентите са проблема, реших да си го сготвя и първият път, след който си сготвих спанака, мисля, че го задуших, леко мляко добавих също да стане нещо като да се свари леко, но и да се задуши. След това, като изядох, не помня точно какво количество спанак беше, веднага ми се приспа. И тогава си направих извода, че когато го ям приготвен, аз усвоявам минералите, тъй като спанака не само е висок, с високо съдържание на калци, но и с високо съдържание на магнези. Същия ефект на сънливост и на успокояване на нервната система получавам, когато пия висока доза магнези, например магнезиев цитрат на таблетки, около 600 мг до 800. Веднага имам такъв ефект. Ефектът се дължи, разбира се, на стимулирането на невротрансмитър в мозъка, наречен ГАБА, който има точно това успокояващо действие. Така че, ако искате да усвоявате минералите от зеленчуците, трябва да са сготвени. На следващо място, ядки като бадеми, лешници и друг вид ядки. Бадемите специално също са с високо съдържание на магнезий, но те трябва пък да се накиснат, за да се усвоим от антинутриентите, и то за продължителен период от време, около 12, между 12 и 20 часа, за да може да усвоим пълноценно магнезия от бадемите. Друг източник на калци и на магнезии са... Вече отиваме към суплементите. Разбира се, имаме други източници като чия семената, имаме канелата, различни видове подправки, чубрицата също е с високо съдържание на калци, но в случая на чията, този калци дори да го усвоим, макар че аз не съм сигурен, че го усвояваме от тези семена, може би пак трябва да го освободим от антинутриентите, там идва за сметка на много голямо количество калории, което просто не си заслужава. Но на мен винаги ми е било интересно дали ние усвояваме калция от подправки като канелата, където в 100 грама канела имаме около 1000 и 100 мг калци. Това означава, че в 10 грама канела има около 100, 110 мг калци, колкото в млякото. А в чубрицата, в 100 грама чубрица имаме 2200-2300 мг калци, което означава, че в 10 грама чубрица имаме около 230 мг калци, което е златен източник на микронутриенти, но отново не съм намерил изследвания по този въпрос дали калция и магнезия в чубрицата и канелата и другите подправки, дали когато си ги наръсим просто, например, канелата върху някакъв скир, дали го усвояваме минерала или отново имаме нещо, някакви вещества, които ни пречат. Знам, че се прави, някои хора си правят чай от чубрица. Предполагам, че идеята е да се извлечат минералите в водата и след това като се пие чая да се усвоят по-добре. Няма изследвания на тази тема. Ако намерите изследвания по тази тема, много ще ми благодарен да ги споделите отново в коментарите. Друг източник за набавяне на калци е бульон от кости да се направи. Това е известен вариант. Справите си супа един вид с кости вътре и съответно бульона ще е богат на калци, на магнезии и на минерали. Друг вариант е, както един човек сподели в коментарите под миналия клип, е да се надрушат сурови черупки от яйца, след това да минат през термична обработка, за да се дезинфекцират, стерилизират и след това да се консумират настъргани като прах от черупки на яйца. Също е чудесен вариант за набавяне на калци. Фактите са, че човешкото тяло поради една или друга причина има нужда от високи количества калци на ден. Не знам нашият организъм как е еволюирал и какво сме яли, за да приемаме такова количество калци, но това е факт. Другия факт е, че днешните диети на съвременния начин на живот са бедни на всички тези минерали и отново факт е, че те са много важни за нашето здраве, хормонална среда и индиректно начина, по който изглеждаме, как се чувстваме и колко сила имаме и енергия имаме. Затова
е от изключително важно да си набавяме калция за деня. Разбира се, магнезия също е важен, витамин D също е важно. Една от теориите е, че в миналото сме живели, човешкият род е еволюирал от Африка и там сме били изложени на повече слънце, съответно от слънцето сме получавали повече витамин D, а самия витамин D е показано в изследване да увеличава усвояването на калций с до 40%. Тоест, ако нивата ви на витамин D са ниски, вие може да приемете 1000 мг калций и да освоите 600 мг от него. Ако витамин D ви е в оптимални нива, може да освоите 800 и 1000 мг от този калций. Така че това също има значение. Дали липса на витамин D ще ни трябва все повече и повече калций да приемаме. Защо е важно да го приемем от храната? Ще му питате, защото калцият е толкова есенциален за нашия организъм, че нашето тяло и организма ни си пази в кръвопотока, тъй наречения калциев басейн. Ако не приемаме калци от храната, този калций е необходим за задоволяване на нашите физиологични нужди. Тялото започва да го вади от нашата костна матрица чрез хормон, наречен парашитовиден хормон. И съответно ние започваме да се самоизяждаме, започваме да вадим калция и магнезия също от нашите кости, за да задоволим нуждите в кръвопотока. Когато това го правим с продължение на много години, се получават, увеличават се възпалителните процеси в тялото, получават се остеопороза и други всякакви болести, свързани с калцификация на меките тъкани. И другото нещо, което е, ако си правите изследвания за калций и магнезий в кръвта, те никога няма да ви покажат дали имате недостиг или излишък на калций, защото нивата на тези минерали в кръвта се поддържат константни за сметка на вашите кости. Тоест, дали вие ще си приемате калция от храната или тялото ви ще го вади от вашата костна матрица, нивата в кръвта ще са горе-долу едни и същи. Затова, като отидете да си изследвате калция и магнезия и доктора ви каже, че всичко е окей, това не значи, че вие сте окей. По-добър признак за това дали имате достатъчно калций в кръвта или дали си го добавят от храната е да си изследвате нивата на парашитовидния хормон. Не мога да ви дам точни детайли, защото, както казах, вече не съм лекар, но някъде там се крие ключа към правилните изследвания на тези минерали. Това, което исках да кажа за източниците на калции, ако имате още въпроси, напишете ги като коментари и аз съм out.